с моя многоуважаван кум, бяхме в Армения, той каза, абе, не трябва да се научиш да говориш. Аз съм техничар, аз малко говоря, повече работя. Но лека по лека се научих да влизам в контакт, с той по един начин да говоря, с другия по друг начин да говоря, да се устоявам позициите и така нататък. Не е ли много сумна? Право да бомбика се можеш да разчиташ на нас, аз съм да докажа. И в този аспект искам да кажа, че тук сме събрали хора, които сме близки, които са ми помагали, на които аз съм помагал и така сме се движили напред. Не казвам, че нямало конфликти, че нямало проблеми, но сме решавали проблемите. Ако няма конфликти, не можем да намерим разрешение. Тогава се върви в даване на става скучно. Искам да благодаря на всички, които повярваха на това, което правиме, за да можем в този ден, в този момент, с мене да се съберете на едно и да бъдем заедно, да се веселим. Искам да благодаря и на Ночето, и на Мари, и на всички. Когато започнахме да тръгваме в дадената посока, не искам да кажа, че е най-правилната посока, дори казвам, че неправилно, еднолично гледахме, но като тръгнахме да развиваме тук това место, имаше много противници, всеки дърпаше някъде в своята черга да бъде така или иначе, как да го кажа? Да бъдем удобни на всички. Не можем да бъдем удобни на всички. Целите, които сме ги поставили, е това нещо да съществува. Ние да вървим напред и да не бъдем врагове. Тук сме събрали хора, които искаме да сме приятели и да се веселим. На многото места, където съм ходил по света, човек иска само това. Никой не иска конфликти, никой не иска проблеми. Проблемите ги решаваме, когато седнем и уточним по какъв начин, докъде се е стигнало и по какъв начин ще продължим напред. Заради това искам да благодаря на тези, които подготвяха тази вечер, на тези, които стопанисваха този имот, на тези... Аз може да отида в ресторанти, навсякъде, но реших да бъде тук. Да бъдем в... Нашия хол. Да, в нашия двор да сме. И всеки един да се почувства свободен. В ресторанта ще седнеш, сервитора ще направи една физиономия, другия ще ти каже нещо, другия не знам какво ще стане. Тук всеки може на всеки да каже всичко, което му е приятно и неприятно. И нека по този начин да вървиме, за да можем да съберем, да сме свободни, да комуникираме помежду си. Благодаря на Филип и Нейли, че направиха тук една райска градина. Не,
Всеки прави това, което може. Не бива да се опитваме да разкачаме себе си. Благодарим на Мери, на секс бомб раздава паршони. Мери едни гърди преди мене винаги. Това е помагал с което може и Арам, бившият председател, той никога не се е отдръпнал, не е казал, аз бях от тук. От председател нагоре да е почне да говори. И технически сътрудници, и коли. Не само президента го няма, ама и той ще да. И ние ще го докараме. Да, бе! Благодаря на Ноно. След всичкото, което той прекара, той е с нас. На Пижо винаги е бил с нас. И не е подкрепил във всяко едно нещо. И на всички други, и на брат ми, и на Жамел, и на Красо, благодаря, че сте тук. Подарък сте за нищо, вие сте моят подарък. Аз искам да благодаря на името на всички нас и искам да му благодаря за това, че той толкова всеотдайно се отнася към всички ангажименти. Той иска да бъде и с всички, винаги е в помощ на всеки, който има нужда и е човек, който е много всеотдаен към арменските дела. Тие 60 години не са нищо за него, то още 60 поне може да кара по този начин, по който да се кара. 50. 50. Без ДДС. Без ДДС. Да. Надявам се, че така ще бъде, нека се остане по-млад, няма да стане това също е сигурно, но поне такъв да се остане още много години, да бъде здрав, да бъде винаги с нас и ние да бъдем винаги с него, да има разбирателство, да има синхрон в нашите действия, за да вървят нещата напред. И да продължаваме да се борим с тези, които винаги ще слагат прът в нашите крака, но ние няма да се предаваме. Сега много бих искала, освен нали, приказките, на които не съм чак толкова, не съм фенка и не мога да говоря толкова много, искам да го поздравиме с един хубав арменски танц. Айде, ставайте. Чак сега да видя.